живот е минал в просава на Бога, а Бог го е прославил във вечния живот. Някой тук ме питате с какво е известен, какво помага. Ами известен е с, можем да кажем, дадеността на Бога. Тя не се афишира, тази даденост. И Бог го прославил във вечния живот, така направил, че тялото му останало нетленно, въпреки че било в агресивна среда, така да се каже. Той се споминал според преподобни Паисий Хилендарски в 1685 година. В тази година, значи тази година е роден. Това било безуспешно. Това станало много по-късно, през 1774, когато завършила една от многото руско-турски войни, с мирен договор в село Кючук Кайнарджа, днес Кайнарджа, Селостръмско. Там, значи, на 10 юли е подписан мирният договор, а на 13 юли руснаците вече били в Букурещ с мощите на светеца. Заварват града в чумна епидемия, но било забелязано, че след като руснаците влезе с мощите, те дошли и ги взели тук, те били даже в селската църква, пропуснах да кажа, но тия набези, нали, руски по Дунава тук, просто селата били разорени. Включително и Басарбово, и църквата била опожарена, взели мощите и на 13 юли вече били в Букурещ, а там града намерили в чумна епидемия. Било забелязано, че повече никой не умира от чума, откакто са руснаците с мощите в града. Преводач бил Димитър Поклонник, което ще рече, че той бил българин, нали, който Поклонник, значи бил е на Божи гроб, или Димитър Мент, превеждал от руски на влашки и така се смята, нали, че дори румънците го признават, днешните румънци, казват, че действително той е изиграл голяма роля, може да останат в Букурещ. Жителите на града, между които и много българи, така измолили от генерал Салтиков да остави мощите в Букурещ, недалеч, нали, от родното му място. И така смята се, че генералът е взел със себе си само дясната му ръка и тази дясна ръка е възстановен пресветителство на Богословски черненски Михаил, който е известен така с неговата активна проповед, с строежа на църкви, възобновяване на манастири, блестяща светителска дейност. Тук идва да живее монах Станко от Преображенския манастир край Велико Търново. Тази църква е там, пише на един кръст между двата прозореца, от 1935 година. Дядото Станко бил и каменар. И заедно с помощта, нали, на вярващи хора от Търбова от Рука, той тия всички камени са изнесени отдолу нагоре, главани, видани и тези две кирии също са видани. Дайте моля се. Намираме се пред Басарбовския манастир, близо до град Русе.
Така да се не разминава. Ja. Другата тераса. Я се върна. Седи не си бутай главата като клъка. Няма ли какво да се види? Правиш всичко е паметта е празна. Паделица пълни. На майка ми да я питам как е. Ей, верно, че трябваше да звъня. Дали сме стигнали. Приятел път и умника. Да нямаше ти същия. Абсолютно същи. Нали? Тя е първо.